Антон Чавдаров, за ситуацията в Благоевград. Ще измести ли темата за грипа тази за COVID? Числата никога не лъжат. Тях най-добре познава математика професор Николай Витанов. Здравейте. Добро утро. Грипа и COVID-19, има ли съревнования вече по тази линия? Ами, време е грипа да напомни за себе си. Сега Благоевград, COVID-обстановката е, може би, най-добрата в България. Така че проблемът там е грипа. Сега, що се отнася до COVID-а и здравната система, състоянието с леглата в цялата страна в момента е много добро с COVID-леглата. Техният брой намалява поради факта, че заетостта не е много голяма, някъде около 50%, че и по-малко. Така че COVID-обстановката се подобрява. Грипа малко късно идва. След десетина дена температурите ще се дигнат, а те влияят доста на повече на грипния вирус, отколкото на този свързан с COVID-а. Така че вероятно няма да се стигне до кой знае каква осложнена грипна обстановка. Ще се стигне ли обаче до осложнена COVID-обстановка предвид новината на утрешния ден, а именно, че отпада зеления сертификат? Сега, значи, гледайте какво става в Западна Европа. В Западна Европа имаха много твърди мерки, строги, и когато ги отмениха, хората бързо забравиха за тях. Аз говорих с вашия предишен събеседник, който се е върнал от Франция. Той ми каза, че там практически мерки не се спазват. Тук в България ситуацията е малко по-друга. Ние предприехме тактика на постепенно отменяне на мерките, което доведе до падане на зеления сертификат, за който знаехте един месец предварително, че така ще стане. Взимате просто тази работа, кажете си, никак, професор Витанов. Не признавам нищо. В България мерките все още се спазват и това ни позволява да се надяваме, че текущия сценарий ще бъде устойчив. Смисъл такъв, че няма да имаме повишаване на заболеемостта от що се отнася до COVID случаите и може да минем метър. Смисъл такъв, да си, ако успеем да паднем под 1500 случая, което е критично за нас, да го задържим там, защото под 1500 случая дифузното разпространение угасва. А като го угасите един път, не е лесно го подпалите пак. Угасим ли го, спокойно бихме могли да чакаме дори да дойде новия вариант на омикрона, който ще трябва да го подпали, но времето си тече, а времето работи в наша полза, не на омикрона. Около 1600 бяха случаите вчера, т.е. още не сме минали тази граница от 1500, за която вие говорите. Значи има няколко области в България, където се още има дифузно разпространение. Кои са те, къде е най-тревожни ситуации? Някои не са. Вие гледате картата на информационния портал, там има един регион, който е все още в жълтата зона, кой е около Варна. Значи там в момента ситуацията е, как да кажем, най-най-най. Тя не е проблематична, но в сравнение с другите региони малко по-лоша, също около Бургас и така покрай морето. В София ситуацията е добра. Тук имаме масивно намаляване на леглата. Може би 4 пъти намаляха леглата, които са неинтензивните легла за COVID. Очакванията са полекичка ситуацията да се оправя. Просто трябва да издържим още десетина дни. Така, да паднем под 1500 и да тръгнем към 1000 на ден. Обаче, ако приемем отпадането на зеления сертификат, което ще е утре, и спирането на тестването на учениците, което на 29-ти ще влезе в сила, има ли как тези две събития, които все пак осигуряваха някакъв допълнителен контрол, да преобърнат тази положителна тенденция, която ви описахте? Значи, ако спазваме другите мерки, тия не ще паднат, но ще има такива, които ще останат. Нали? Изварената епидемична установка още не е отменена. Тя е свързана с носене на маски в градския транспорт и такива други елементарни неща, които ако спазваме, тенденцията няма да се обърне. Обаче, ако се отпуснем като западняците, като нищо мога ни сполети това, което ги сполетя и тях. Много хора се тревожат, че сега заради големия брой бежанци, които търсят спасение под слон в нашата страна, епидемичната картина ще се промени. Наблюдава ли се такава тенденция? Възможно ли? Не. Значи, сметките, които бяха направени, като се има на ум какво е епидемична обстановка в Украина, показва, че ние, понеже бежанците, които идват, те са предимно жени и деца.
а децата са по-малко засегнати от COVID-пандемията, че ние може да приемем до 100 000 беженци на месец, без това да повлияе съществено. И то се вижда. Значи, горе-долу мина един месец, ние сме приели колко? 60 000. Няма съществена промяна на епидемичната обстановка. Това може да продължи и от тук нататък. Просто количеството беженци, което влиза в страната и остава тук, трябва да е под 3500 на ден. Смем ли да правим прогноза за едно спокойно лято на този етап? И ако очакваме нещо някога да се влуши, кога ще бъде това? Сега, вие използвате факта, че днеска е неделя. Аз съм казал, че от понеделник няма да правя прогноз. Значи днеска трябва да размислим всичко, за да има информация за две седмици напред поне. Ами вижте, значи лятото се очертава за сега да е. Всичко зависи от това, дали ще се появи нов вариант на вируса. Значи това лято се очертава да е спокойно от тая гледна точка. Така че очакванията са да нямаме проблеми, да се изкарат един хубав сезон хотелиерите и ресторантьорите. И да е спокойно. Пък на есен ще видим. Всичко зависи от това дали ще се появи нова версия или няма да се появи. Математическите числа, които вие познавате толкова добре, казвате, са способни да предвидят и изхода от войната. Вече правите и такава прогноза. На този етап числата и всичко, което виждате, което се случва в Украйна, основание за каква прогноза ни дава? Аз прогноза се направих още в началото на войната, поради че тя няма да е кратка. И то беше ясно. Сега, ако искате кратка война, руската армия, която е действа там, трябва да е пет пъти по-голяма, отколкото беше. С сирийски опит, който техният генерален щаб има, е ясно, че те не са планирали блицкриг. Те са планирали сирийски вариант, който го наблюдаваме. Така че едно 3 месеца, то е един месец почти мина, ще наблюдаваме такава ситуация, докато свърши. Сега, технически погледнато, аз винаги съм казвал следното, че се повтаря ситуацията, която се е повтаряла през столетията до сега. С много жертви Русия побеждава в поредната война, след това идват преговори и по-свежите западни сили успяват, как да кажем, да намалят част от това, което Русия е завоювала. Това ли виждате, Русия като победител в тази война, предвид въоръжението и всичко, сега, което виждате до момента? Аз съм имунизиран срещу пропаганда, просто гледам какво става по фронтовете и смятам. Какво виждаме по фронтовете? Виждаме, че украинската армия натикана в градовете и се отбранява там и всяко излизане на голо поле води до унищожаване на съответните части. За да победи Украина във войната, трябва или да има някаква решителна битка, каквато няма, или те да издържат 2-3 години така. Когато е сирийската ситуация, за която украинския генерален щаб не е подготвен, а руския е. Както виждате, руснаците започнаха да използват такива оръжия, които, също които няма защита. От тук нататък жертвите в украинската армия ще почнат да растат. И според мен е по-добре да се подпише мир, отколкото капитулация. Добре. Прогноза и за войната от професор Николай Витанов. Благодаря ви, че бяхте гост на предаването тази сутрин. Вижте какви теми сме ви подготвили още до 11.